Препоръчителен родителски контрол. Филмът не се препоръчва за лица под 16 години. Още ли искаш да станеш полицай? Решил съм го. Искам да говориш като тях. Искам да се биеш като тях. Всичко за Джаро и неговата групировка. Някои от нещата знам само аз. Честито, назначен си. Каквато е играта на теб? Няма игра. Само не ми казвай, че си ченге. Само не ми казвай, че си се забъркал с нея. Мъртва си. Поне за Джаро. Що възприемеш нещата винаги толкова лично? Защото с тебе винаги е лично. Александър Миронов. Аз ти жив си заумрял. Няма Джаро, няма Маро. На улицата има нов шеф и той се казва Иво. Това сделка, бе, това се преебава ли? Ти се яждаш ли си? Имате тумов мозък. Изнасилването е единственото престъпление, при което жертвата се оказва виновна. От утре ти ще станеш новия главен редактор. Казвате, че си извадил късмет. Старият тарикат умрял от инфаркт. Искам да размажем Джаро и компания. Не съм това, за който ме мислиш. Ще си като Джаро. Аз и ти срещу Джаро, партия. 50-50. Някога ти дадох бизнес. Сега трябва да остави Иво Андонов. Вече си имате нов шеф. Кой го замества? Аз. Ти вече не си фактор. Свиквай. Кой е, бе? Ти вече! Ти сви кинтите от сърбите и после ме гръмна като куче. Да, но пропускаш началото. Кобале, ти си луд! Победих нашето боксерчето в финал на издирване. Бободжиите са разбили печатницата. Стягат ли те обувки? Нали знаеш колко ще издържат съда подхвърлени доказателства? Много е хубаво, че започваме да говорим за съд. Струва. Изчиствам дълговете си към Джаро. Къде изведнъж се появи този анонимен свидетел? Знам какво да кажа на съдията. За да си помисли Джаро, че е Иво. Признава подсъдимият Петър Стефанов Тоджаров за виновен и го осъжда на 10 години затвора. Може да си бъдем полезни. Ченгета не ми трябва. Мартин Кирилов Христов. Арестувам ви за убийство. Имаш посетител. Става ли вече 10?
Фалшиви пари, грабежи, побоища и сорничества. И това ли е лъжа? От 2 месеца ти повтарям. Не съм стрелял по Миронов. Нищо не си научил от баща ти. Той поне имаше почерк. Имаш избор. Или да свършиш като него, или даваш пълни самопризнания. За днес свършихме. Явно си избрал да бъдеш миската на ударението. Какво вечеря с нощи? Сьомга. Сьомга. С бяло вино или розе? Виж, съдът ще се произнесе за гаранцията ти още на първото заседание. Защото аз ям боб чорба. С хляб, добро же. 16 пъти за 2 месеца. И вместо да плащаме 4 адвокати, да се да платим на когото трябва. И на трета инстанция пак да плащаме, така ли? Какво си мислиш, че аз съм тук на курорт, така ли? Кажи здравей на Иво. От мен. Виж, в момента не сме в ситуация да предизвикаме вниманието. Докато ми разказваш приказки, резервата се превърна в джунгла. Иво, да наредиме летната схема. Айде, че в моята фирма пускам командировки за морето. Значи вече няма схема, нито фирма. Работиме по нова система. Каква система, Иво? Системата работи само в Неапол. Тук сме София-Запад. Това ти е системата. Чакай, бе. Ивак, схемата не е ли 8 на масата, 8 делим пазара? Не ми следите мисълта. Белото по цялото море го продавам само аз. Алфата също. Аз къде съм в тази система? Ти си работиш холандеца и бомбоните, като ми отчиташ 20%, за да не те изям. Боксер, ти ръководиш мажоретния състав, атакуваме по морето. Аз съм ви гръб. А местните как ще ги изготви? Местните не пеят вече в хора. Нещо не си чух името. За тебе е най-важната част. Понеже работиме по нова система, първо ще трябва да изправиме телефоните. Ние сме 8, а телефоните са 7. Защото един от вас е излишен. Аре, бе, Павлович! Започвай да пееш! Къде и кога пристига стоката? Един от вас ми целуна ръка и после ме нареди. Шефе, за какво говориш? Един от вас се гушка с турците и продава зад гърба ми. Ивак, ти нали не им вярваш на тия лайна? Той ред ги разправя. Пържеше с оборота. А сега ме топи. Аре, сега, моето момче, да ти чуеме гласчето. Мазен, кога съм казал, че ти си гадното влечуго, дето ме пърши, а?
Чакайте отвън. Трябваше да съм излязъл преди месец. Какво правим? Не си тук за кражба на кокошки. Какво стана с дознателя? Нешев взел случая твърде лично. Държи го изкъсо. Ще поискаме пари от Бояна за Нешев. Подкуп за Нешев. Поне така ще си мисли Джаро.